Welcome to Shakespeare & Company on behalf of Adam Biles, who organizes the events of Georgi Gospodinov. Всички, thank you. Good evening to everyone. My mother and my grandmother should have been here to see such a nice people and so many people. I'm very glad, and thank you, Dan and Christina. And I want to say thank you to my translator of French book, Marie Brina, who is also here. Yes, we will have 57 minutes, 56 minutes to be together now under this rain. We will have some pauses just to listen to the rain. Първото ми емпатично познание за литературата дойде в ранното ми детство в една необикновена, дори долнопробна квартална закусвалня. Тук баща ми ни поръчваше всяка сутрин шкембе, чорба и лимонада. Масите квадратни, мушамите прогорени от цигари, шугарът мазен, а стъклата запотени от горещата чорба, която всички шумно духаха и сърбаха с много оцет и чесън. И там, върху синя плексигласова табелка на стената, прочетох за първи път: писателите са хирурзи на човешката душа. Те трябва да изрежат от нея всичко гнило и разложено. Стричах я всеки път, докато сърбах чорбата си. Една лъжица хирурзи, една гнило, още една разложена. Особен вкус имаше.